още не приключи конференцията на фонда на това, който участва. Но ще може да заговори доста дописка от съдата. Има заседание на националния партиен съвет в хотела Нело. Всички, които се интересуват, могат да заповядат за да зададат на него. Въпросът е това, което сме решили да изразим като партийна позиция и като лично становище е раздадено в писмен материал. Ние не само питаме, искаме да уточним няколко неща. Господин Станишев, от качеството си на вече бивш министър-председател, очевидно толкова добре разбира от слапови сделки, разбира, че е преди заместник по слапови сделки и които няма абсолютно нищо притеснително. В периода от 2003 до 2009 година обема на държавната собственост е намалял с около 7 милиарда. Може да си направим пряка връзка между това политическо престъпление, което е организирано и извършено от партиите, които преди половин година бяха от Тръмна коалиция. Първо, нормативната база е изготвена по такъв начин, че да се тази порочна практика за наемите да узакони неправомерното благодетелстване на тесни кръгове партийни приятели. Тук става въпроса къде отива политическата отговорност и в какво се изразява. Хората, около 7 милиона българи миналата година даваха отговор и го даваха достатъчно еднозначно. Не мога да разбера с какво трябваше да позитивно толкова удобно на господин Станишев. Но ако БСП сама не посочи виновните, персонално виновните, ще трябва да направи прокуратурата. Тук се обръщаме към управляващия кабинет. За да не остават подозренията, че отново гарно не влади по същия начин в момента. И винаги се правят някакви задкулисни сделки и нищо няма да излезе от този път. И да се демотивира още повече народ, да загуби още повече доверие в политическата класа, трябва да се подходи директно и т.е. трябва да има конкретни действия в тази насока, да се назоват персонално виновни. Кабинетът Станишев беше въвел порочни практики в управлението на страната и включително в администрирането работа на Министерски съвет. Всички подопечени на премиера държавни агенции са получавали пряко заповеди от него, обаче извън протокола. Скривам се за колективни решения на Министерски съвет, където злоупотребите, особено големи размери са тези над 100 декара. Всички знамени над 100 декара са утвърждавани с решение на Министерски съвет.